Здравейте! Днес е 9 декември 2024. Искам да направя днес едно видео за Сирия. И да поговорим малко как в 21 век една държава, не малка държава като Сирия, бива превзета за 2 седмици от джихадисти, подкрепени от Турция, Щатите и Израел. Дамаск падна, Сирия е вече управлявана от терористи, Хаят Тахир Ал-Шам, които са директно Ал-Кайда. Ал-Кайда, ИДИЛ, подкрепени от Турция, подкрепени най-вероятно от Съединените американски щати, които между другото вече доста време държаха северо-източната част на Сирия, където има най-много петрол и където са най-плодородните земи на Сирия. По този начин те, американците имам предвид, просто не оставяха сирийците да си правят печалби и от петрола, и от зърното, което произвеждат, и така да могат да вкарат пари в икономиката си, да си плащат на войската, която явно вече накрая беше така изнемощяла, неподготвена. Говори се, че са им плащали на войниците сирийските по 13-14 долара на месец, с които те могат да си купят няколко пакета цигари и един дюнер. Разбира се, че те, говоря пак за сирийските военни, не искат да си губят живота, което е между другото странно, защото това все пак си е твоята държава и ти би трябвало да искаш да я защитиш, но както и да е. Коментаторите казват, че дори и тези сирийски военни са били подкупени от турците, от Израел или пък направо от американците. И така те, така най-меко да го кажем, не дадоха доста сериозна битка за Сирия. Изтеглиха се, не влезнаха в боя. От друга страна, Хаят Тахир Ал-Шам, тези абсолютно така джихадисти, Ал-Кайда, ИДИЛ и така нататък, те са доста добре въоръжени, подготвени. Говори се, че турците са ги обучавали в тяхни тренировъчни лагери в Турция, както и в частта от Сирия, която в момента турците държат. Това е северо-западната част на държавата. И така. Веднага можем да кажем кои са губещите и кои са победителите от цялата тази операция. Ясно е, че един от големите победители е Турция, Ердоган. Някои коментатори започват да говорят, че той се опитва по някакъв начин да възстанови Османската империя. След като Сирия падна, дъщерята на Ердоган пуска в социалните медии свои изявления, в което казва: Ердоган спечели, Путин загуби, което е интересно, тъй като Турция все пак е свързана с Русия чрез БРИКС. Но явно, че, както казахме и в предните видеа, на турците не може много да им се вярва. Те в момента имат проблеми и от двете си страни. С Гърция, която продължава десетилетия, както и с Сирия, която направо да си го кажем, нападна в гръб и така. Големите губещи са ясно кой. Хората в Сирия, които в момента ще трябва да бъдат управлявани от от Ал-Кайда
от едни терористи. Дори според американците тази организация, Хаят Тахир ал-Шам, е терористична организация и дори така лидера й има награда за главата му в размер на 10 милиона долара. Но както и да е. Явно, че нали, турците и американците, когато им изнася, те така не правят някакви сметки дали организацията, която използвате, е джихадистка, дали е терористична. Просто ако в момента на тях те са им изгодни, те си ги въоръжават, плащат си им, за да се свърши работа, в случая да се съсипе, нали, да се досъсипе Сирия, и те успяха по този начин да я съсипят, поне за момента. От друга страна, много е интересно, че все пак Сирия имаше някакви хора, които я подкрепяха. Това са руснаците. Руснаците се опитаха по всякакъв начин, или може би не по всякакъв, но с възможности си в момента, тъй като все пак те са в доста сериозна война от другата страна с Украйна, която е геостратегически, а и по всякакъв друг начин много по-важна за тях. Иран не направи кой знае какво да защити Сирия. Другите малките държави също не успяха. Говореше се, че иракски войски са тръгнали, но са спряли на границата, така че явно имаше някакво така отдръпване от Сирия. С течение на времето ще разберем защо е било това отдръпване, но както и да е, в края на краищата Дамаск падна, както беше казала баба Ванга преди доста време. Дамаск ще падне в годината на дракона, която между другото в момента е годината на дракона, и ще започне световна война към всеки. И всеки ще се обърне в тая посока. И така, благодаря, че гледахте. С това приключвам това видео. Повече от мене скоро.